Прекарайте един ден с мен, за да видите как живеят инфлуенсърите. Ще ходим на спа. Ще пием просеко. Преди да си се задавила с това просеко, айде да покажем как инфлуенсърите си чистят къщите. Венци, аз имам други планове днес. Така че приятно ми. Ти щом имаш планове, майка ми няма. И ще дойде да ни удари едно рамо. Майка ти. Майка ми. В нас да идва. Знаеш ли какво? Аз за просеко утре мога да пия. Това доволен ли си? То не било толкова лошо да чистиш. Я да видя какво друго имат в сайта. Поръчано, готово. А сега е време за мен. Венци! Кажи, Миша. Чакам си просекото. Какво просеко? Мога да ти предложа само домашна ракия.